искаш ли помощ, бе? Добре. Не можем, если штурим. Там тръгваме, гледаме пушец. Никой не чекам българин, някак. Ей, те се зафанах. Ами, тук горска са го отклонили местния и сега го качам на зъл и те искаме да го тръгваме. Това е много пътя, но не е много. Цялото да пробваш. Много. 160, никой не така обаде съм 112, каш продадем. Тя директно от тук ли такава? Дя да ги знам как е. Пак ли горе, хаме горе? Там пак горе. Срещу, да не знаеш. А видел си се до там, такава ли хората? Да. Не, очилата ми ги няма.